Уважаеми зрители, аз съм Сава Иванов и след такава дълга пауза съм ви подготвил една рецепта, която е подобрение на яйцата по панагюрски. Моята рецепта се казва яйца по саванюрски. Започваме с това, че тигана трябва да е студен. Слагаме олио, аз обичам да е така по-влажничко, е така. След което взимаме червеното пеперче. То сега не мога да го отворя. Той искат ножица. Аз нямам. Как няма ножица, бе? В това студио няма ножица ли, бе? Добре, ще импровизирам с нещо. Нещо остро ми трябва. Какво да е то острото? Къде има остро, бе? И тук. Супер. Добре. Така, срязахме го. И те пък, какво стана, бе? Така. Взимам и червеното пеперче. Този е пушен. Много добре. И го прибавяме в студеното олио. Аз слагам така повечко, че по-ми харесва. След което го разбърквам, за да може хубаво да поеме мазнинката. Взимаме яйцата. Оп, духаме и чукаме направо вътре. Какво стана? Тъй като стане, винаги пред камерата става. Това е магията на живото предаване. Добре, де? Ще хрупа малко. Така, продължаваме напред. Какво стана? Що не се чупят тези яйца като хората? Аз използвам 3 яйца, те са големички. Те са 3 пъти XL. Що бе? Това добре стана. И вече може да си пуснем котлончето. Как беше сега тук? Ето. Пускаме на максимална скорост, не скорост, на максимален мъгел. И с лопатката разкъсваме жълтъка. С кръгови движения разбъркваме, да може червения пипер да се смесе с яйцата, но не прекалено, да не стане като омлет. Изчакваме да започне да се сварява яйцето на дъното, като от време на време така с бавни движения, като на лютеница. И виждаме как започва лека по лека да се сгъстява. Както видяхте, не съм слагал сол, защото първо, че солта изкарва водата на яйцата, а ние искаме да са сочни и хубави. Тук е един много важен момент, който трябва яйцата да не се препържват, защото стават сухи. Моментът, в който започват леко да се запържват, спираме. Така ги натрушаваме. Трябва да не са много препържени, защото стават много сухи и вкусът е малко по-различен. Както виждате, използвам един тиган, една бъркалка и всичко е в едно. Идеята е, че ги направих в маслена баня. Не е запържване, просто се сваряват. След като са готови, а то става много бързо, ги прехвърляме в тенджерката. Ги прехвърляме в чинийката. Това го слагаме настрани. Взимаме кисело мляко, което е домашно. Аз го правя. Слагаме. Аз обичам така по-обилно. Както съм гладен. Слагаме и вече сол. Аз слагам самардълка, защото ме е много по-приятно. Така. Аз обичам да е по-соленко. И виждаме как ястието става бяло-зелено-червено, малко като знамето. Чакай да ви го покажа. И сега разбъркваме. Те на пръв поглед изглеждат малко така, все едно нямат мазнинка, но когато се разбърка, те започват да освобождават мазнинката, която сме направили с червеното пеперче, и започват да образуват така характерните мазни плувки. Нещо като
шкембето. Кю, дръпни се оттам. Бягай оттам. Бягай, бе. Това е кучето на къмпинга. О, аз съм си донесъл хлебче. Кю, дръпни се оттам. Кю, дръпни се, бе. Аз ще му дам малко и на него. Това е много добро. Ела тук, да видиш и ти от живота нещо хубаво. Това е моята рецепта, която е супер бърза. То видеото може да е дълго, но рецептата е къса.